Аз не знам дали ще ми стигне един. Може би май ще взема още един. Тази седмица сме решили нашия cheat day да се превърне в cheat седмица. И за начало на празниците. Като за начало на празниците. И понеже много обичаме бургери, ще направим една класация, кои са трите най-добри места в града за бургери. По принцип не ядем толкова junk food, обаче в името на добрия епизод ще се наложи. Как да не сме яли много ресторанти, постоянно ходим по ресторанти? Защото ти искаш. За мен е важно да ядем здравословна храна, домашно приготвена. Това за мен е важно. Но! А ти между другото за първи път се показваш в влога. Да. Човека всяка. Така, имаме няколко критерия. Ай, виж, така ще се продава. Кажи сега за критериите, какви ще Така, са? критериите са: първо, бриоша. Брioш, месо, Така, сос. обслужване, също е важно. За мен е много важно и също и мястото, където ще ядем, да бъде приятно. Също така е много важен критерий цена. Да, и цената е много важна. Защото в някои случаи е неоправдано висока. Сони също обича много бургери. Най-добрите бургери, които яхме, бяха горе на Пампорово. Сърничките. Екопарк, в който се отглеждат елени, Северни елени. северни елени. И всъщност е много яко място да заведете децата. И е много интересно, особено ако имате малки деца. И другото интересно е, че имат много вкусни бургери. Наистина, може би сега като се замисля, там бяха най-добрите, които сме яли. Японско лагио беше страхотно. Имате Black Angus. Да. Имаме някакъв бейслайн за сравнение. Надявам се в Пловдив да намерим някакъв еквивалент, защото от време на време си хапвам. Първото място, на което отиваме, се намира на мястото на бившата фабрика Каменица. То започва като бирария, казват се Фрикс и имат тяхна крафт бира, но покрай нея предлагат и доста видове храна, които вървят от бирата. И доколкото разбираме, има доста добър бургер, който отиваме да опитаме и да си кажем скромното мнение. Добре, вече сме тук и трябва да слезем от колата, защото винаги е шоу с нашото дете. Айде, Сони, време е да ходим да си хапаме. Може ли сега да не търкаш обувчиците в седалката, моля? Защото са мокри. Какво стана тази? A few moments later. Ето го и Фрикс. Тук сега ще си хапнем някакви бургери и да видим дали ще оправдават очакванията. С? Благодаря. Да, много бързо. Айде, мама, да ходим да мием ръцете. Бургерите пристигнаха и на пръв поглед мога да кажа, че изглеждат доста апетитно. Понеже за мен картофките са много важни, почти толкова важни, колкото и бургера. Те не само, че изглеждат добре, но са и много вкусни. Там, защото моят бургер изглежда най-малък. Моки, аз не мога так. Можеш ли да го хапнеш? Не. Нещо, което ми хареса в менюто, беше темпура шалота. И сега... Сони, харесва ли ти бургера? Да. Мисля, че не спечеляха тук. Готино е, че има картофки към порцията, не е нужно да си поръчаш отделно като на някои други места. Слушаме, първо мястото е много приятно, има паркинг, където можеш да си паркираш спокойно. Второ, голям плюс е, че има батут и детски кът. Обслужването не беше кой знае колко добро. Сервитьорката ни беше леко сърдита сякаш. Ама се случва сега, може да ни е так. За бургерите
Аз съм доволен, вкусно е, по-вкусно от повечето, които сме яли в Пловдив. Моят бургер беше доста вкусен, да. Много професионално, да е малко Мой- по-леко. Майонеза, която беше с бекон. Която Вкусно ли беше? Беше вкусно, да. За мен беше доста голяма порция. Като цена бих казал, че е нещо средно. Обикновено за нас тримата на ресторант сметката е някъде около 80 лева, докато тук платихме 60 и всички сме много наядени. Над средното ниво със сигурност. И продължаваме нататък. Днеска се насочваме към другото място за бургери, а именно Blue Stone Donuts. Знам, че се казва Donuts, но правят доста яки бургери според моите хора. Взел съм друго подкрепление, защото за малки деца и жени, които се опитват да пазят форма на едно окей да ядат бургери всеки ден. Ето го местенцето. Найс. Мерси. Пристигна бургерчето, мирише уникално. Бургера изглежда супер скандално и мирише още по-яко. Damn, Джими. Много вкусно бе. Какво викаш, не е зле? Сираш. Скандален донат. Върнали се в Калифорния. Хора, след като хапнахме бургери тук в Блу-Стоун, просто търсенето приключва, няма да посещавам други места. Не искам да казвам, че другите са много по-зле, но тук нещата са повече от перфектни. Оценката ми е 5 от 5, даже бих казал 7 от 5. Супер сочен, вкусен бургер. Обслужването е много яко, хората са усмихнати, нещата се случват бързо. Имате мега вкусни, ръчно направени донати за десерт, което е голям плюс, не навсякъде го има това. Място се намира на Отец Паисий, което е успоредно на главната улица в Пловдив, непосредствено близо до Хепи. Който е фен на бургери, трябва задължително да дойде да посети. Да, цената е малко по-висока, 27 лева един бургер без картофки, но пък не е казано, че трябва да идете всеки ден да ядете тук. И мисля, че с това приключваме тази седмичния епизод. Както винаги, ако ви харесват нещата, които виждате в YouTube канала ми, абонирайте се, харесвайте видеята, защото ми помагате по този начин. Чао и се виждаме другата седмица пак.